разрушена търговията, рекламите на магазините Аванти не натрапват измислени чудеса от качество. Те само напомнят за истинските от тях. Вие сте се уверили вече сами. В Аванти можете да пазарувате с затворени очи, а когато ги отворите, да се удивите от честните цени. Гледате разнообразието на бляскави артикули, получавате повече от даденото и вече не сте сами на този свят. Добре дошли на празничния концерт на ансамбъл Дунав. Великденските празници винаги вълнуват хората с посланието за силата на вярата. Тези дни са изпълнени с дух на надежда и радост. С днешния концерт ние, творците от ансамбъл Дунав, бихме искали да ви поднесем нашите искрени пожелания за мир, здраве и благополучие. И нека очите светят, и нека душите се радват. Нека се стараем да възкресяваме в мислите и сърцата си това, което е чисто, светло и достойно за човек. Това, което е градивно и непреходно. Дами и господа, ансамбъл за народни песни и танци Дунав, град Видин! Thank you.
мама мог се останала, пяла времена се е упременила, и сина белито на фратка отиша, лицето бело снежно да си е оми, и сина белито на фратка отиша, лицето бело снежно да си е оми. Девойчице, ако искаш да се
ти ме чакай до вечера, до вечера, по вечера.
Thank you.